Днес съм вътре в един от най-страшните канализационни тунели, които някога съм изследвал в този канал. Тази канализация е толкова голяма, че има части от нея, които никога не са били изследвани. Днес ще направим всичко възможно да изследваме тази канализация и да видим какви луди неща можем да открием. За съжаление, не съм единственият, който обича да се мотае в канализацията. Говори се, че тук долу живее цял сатанински култ. Така че нека се опитаме да не срещнем никого от тях днес. Защото ако срещна някого тук, съм загазил. Има само един вход и един изход за цялата тази тунелна система. Така че ако нещо се случи, всичко е приключило. Нямам къде да избягам. След всичко казано, нека видим какво се крие в най-голямата канализационна система на Америка. Тръгвайки в тъмните тунели, няма да ви лъжа, бях доста нервен. Не само заради това, на което мога да попадна, но още по-лошо. На кого мога да попадна? Добре, хора, това място е наистина зловещо. И сега може би не е най-подходящият момент да го казвам, но тайно се страхувам от тъмното. Какво беше това? Някой изкрещя. На какво по дяволите попаднах току-що? Не сме тук и 5 минути. Това е като извадено от ужасен филм. Защо има детски играчки тук долу? Намираме се на около 1000 фута навътре в канализацията и това е първото нещо, на което попадаме. Какво? Виж, има още една. Какво по дяволите? Боже мой, момчета, това трябва да е най-страшното нещо, което съм виждал от доста време. А това какво е? Какво? Вижте лицето му. Боже мой. Това е толкова зловещо. Какво по дяволите е това? Да, имам предвид, че това дори не е толкова страшно, колкото просто е обезпокоително. Защо това е тук долу? Имам толкова много въпроси. Наистина ли има деца, които играят тук долу? Да, предполагам, че единственото, което можем да направим, е да продължим да изследваме и да видим какво още има тук долу. Какво беше това? В никакъв случай. Боже мой, хора. Добре, възможно е да има или да няма още някой тук. Това стъпки ли са? Това не бяха моите стъпки, хора. Някой друг е тук долу с нас. Ало? Има ли някой? Ако има някой там, да знаете, че съм тренирал карате. Не съм. Ще ви набия. Уоу, чакай. Какво по дяволите? О, Боже, какво току-що намерих? Добре, това е неочаквано. Какво е това? Остър е. Какво по дяволите? Не очаквах да е толкова остър. Добре, имаме мистериозен предмет с неизвестен произход. А това нещо не му е мястото в канализацията. Ако някой знае какво е това, нека ми каже долу в коментарите. Защото няма да лъжа. Това може би е най-лудото оръжие, което някога съм намирал. Поне мисля, че е оръжие. Вижте това острие. Имам предвид, че всичко е остро. От върха чак до края. Това е огромен нож. Това не е ли нещото, което жатварят носи със себе си? Как ги наричат тези? Големите жътви на души. Вероятно това не е името, но така ще го наричам. Хей, има ли някаква конкретна причина да се насочваме към източника на шума? Ами, защото аз имам жътва на души, а те нямат. Вижте този тунел, хора. Мисля, че трябва да влезем вътре. Изглежда толкова яко. Простира се толкова дълбоко. Също така, мисля, че който и да е долу, вероятно няма да влезе тук, така че това може би е най-сигурното място в момента. Добре, хора. Ето, започваме. Изглежда, че оставяме жатваря на души тук. Толкова е гадно тук. Хайде, твърде дебел съм. Хайде. Остават само още няколко стотин фута. Боже, тази вода е толкова слузеста. Мирише ужасно. Боже мой. Чувствам как ребрата ми се чупят. Мисля, че успяваме, момчета. След като пропълзях през нещо, което ми се стори като безкрайен тунел, се озовах в голяма зала, която все още не бяхме изследвали. Но не знаех, че скоро ще съжалявам горчиво, че избрах точно този тунел. Добре, намираме се в съвсем нова част на канализацията и няма да лъжа. Нямам никаква представа къде сме в момента, но предполагам, че скоро ще разберем. Вау, това люк ли е по дяволите? Мисля, че току-що намерихме люк по средата на канализацията. Хайде да видим на къде води. Никъде. Но ще ти кажа нещо. Бих искал да видя някой да ме нападне, докато държа това чудовище. Толкова е тежко. Това каска за колело ли е? Вижте това, хора. Имаме Еден. О, не, какво по дяволите? Хора, какво по дяволите? Това трябва да е шега. Няма начин.
Някой току-що е забил брадва в каската за колело на някакво дете. Това наистина изглежда зловещо обаче. Не мисля, че някога съм намирал нещо такова. Да, това просто... Да, това е заровено вътре. Дори не мисля, че мога да го извадя. Не, ами ако това не е шега... Разбира се, че е шега. Защо би имало брадва в детска велосипедна каска? Това е лудост. Прекалено е налудничаво, за да е истина. Поне се надявам. Имам предвид, това е истинска брадва. Не е особено страхотно, но съм почти сигурен, че просто се опитват да ни изплашат. Това е като реквизит от филм. Колкото и страшни и зловещи да са тези неща, нека продължим и да видим какво още има тук долу. Вау, какво имаме тук? Има някакъв малък страничен тунел. Има нещо там отзад. Виж това. Има нещо малко червено. Не знам какво е това, но май ще трябва да се промъкна вътре и да разбера, нали? Боже мой, хора! Мирише ужасно. Усещам как горещ въздух от канализацията се носи от този тунел. Добре, явно е време да вляза в гадния канализационен тунел. Хора, вау, толкова е зле. Толкова е топло. Защо е топло? Вижте това. Човече, имаме играчка нерв пистолет, хора. Това е толкова яко. Прилича на малка нерв снайперска пушка. Още ли работи? Боже мой, работи. Колко пъти съм намирал нерв пистолети в канализацията преди, хора? Това е като 10-ти път. Имам предвид, това е толкова яко. Отпред има нещо като змия. Какво беше това? Има ли още някой тук? Ало? Какво по дяволите беше това? Момчета, не знам, но чувам странни шумове, откакто влязохме тук. Мисля, че може да има някой тук долу. Хайде да излезе, момчета. Малко ме е страх. Това е вторият път, когато чуваме странни шумове в тези тунели. И имайте предвид, че сме на около миля под земята. Не би трябвало да има никой друг тук. Започвам да си мисля, че слуховете за култ тук долу може да са нещо повече от просто слухове. Вървя вече около миля и току-що попаднахме на нещо супер яко. Вижте това. Това е като цял дънер, заклещен горе в тавана тук. Това нещо вероятно тежи около 200 паунда. Виж колко нестабилно е това нещо. Боже мой! Ако не бях внимателен, това нещо можеше да ме смаже. Боже мой! Това само показва, че тези тунели са много по-опасни, отколкото можеш да си представиш. Можеш да бъдеш смачкан от падащи трупи на миля под земята. Кой би си помислил за такова нещо? Следвайки тунелите все по-надълбоко в тъмнината, не мина много време, докато не попаднах на следващото си невероятно откритие. Не. Това е шега. Вие се шегувате с мен. Току-що се приближих до този малък тунел и вътре има череп под дяволите. Чакай, това истински ли е? Няма начин да е истински. Това не е истински череп. Макар че, ще призная, изглежда доста истински. Почакай малко. Може би трябва да преосмисля дали да си пъхна ръката там. Нека видим дали можем да махнем тази пръчка от пътя. Мога ли? Не, дори не мога да го достигна. Далеч. Хайде. Боже. Я стига. Всъщност съм малко нервен, момчета. Мислех, че това е шега в началото, но това нещо изглежда като истински човешки череп. Явно ще трябва сам да разбера. И напипане е истински. Какво по дяволите? О, Боже! Добре, нямам представа дали това е истинско, хора. Не, няма начин да е истинско. Чакай. Това трябва да е кадавърен череп или нещо такова. Толкова е страшна. Може ли просто да поговорим защо това е в канализацията, особено скрито в някакъв случайен тунел? Това просто... Не, просто съм изкривен. Не. Това го направи още по-зловещо. Няма да лъжа. Това трябва да е свързано с култа тук долу, хора. Никой просто така не носи човешки останки в канализационен тунел. Не се чувствам много добре, но предполагам, че трябва да продължим. Знаете ли, хора, колкото и зловещо да е това място с брадвите и черепа, толкова се радвам, че все още не сме видели човек тук долу. Ако видя някой да стои тук долу, облечен в роба, няма къде да избягам. Напълно съм затворен. Уоу, това определено не трябва да е тук долу. Боже мой, това е като някаква кутия. О, мирише ужасно. Не знам дали има храна вътре, но току-що я извадих от водата и ме удари миризмата на гниене. Това е отвратително. Личи си, че не е била във водата много дълго. Напълно е без водорасли. Боже мой, мирише ужасно.
Не мога дори да говоря за това. Добре, хора, ще го вдигнем. Боже мой, мирише толкова зле. Какво ли може да има вътре? О, чувате ли това, хора? Боже мой, звучи сякаш има нещо вътре. И определено се усеща така. Това нещо тежи доста. Съжалявам, не мога да свикна с тази миризма. Боже мой, хора, мирише толкова отвратително тук. Не е дори канализацията. Каквото и да е в тази кутия, то е причината. Добре, моля те, нека не е развален обяд на някого. Така ли се отваря това? Боже мой, това са много ножове. Какво? Братле, няма начин. Виж колко много ножове има. Още излизат. Виж колко ножове имаше в тази кутия за обяд. Тук има към 15. И още има. Да, това не е страхотно. И мирише ужасно. Боже мой, хора. Иска ми се да можехте да усетите колко лошо мирише това. Всъщност, не искам. Но просто си представете наистина лоша миризма. И няма никаква ръжда по нито един от тях. Те са като нови. Това не е стояло тук много дълго. Вероятно само няколко дни. Обикновенно, когато намирам неща в канализацията, те са покрити с ръжда и водорасли. Но не, тези са в идеално състояние. Какви са шансовете култът да е оставил тези неща тук долу? Имам предвид, не ти ли изглежда това направо сатанинско? Куп ножове в кутия. Това не са неща на нормални хора, а и намерих череп на около 300 метра от тук. Да видим дали има още нещо наблизо, но това определено не е добре. Изглеждаше, че колкото по-дълбоко навлизах в тези тунели, толкова повече необясними неща намирах. И не мина много време преди да открия нещо, което напълно разби всяко усещане за сигурност, което ми беше останало. Вау. Какво става тук? Какво? О, Боже мой. Какво е всичко това? Имаме какво? О, Боже, какви са тези неща? Има някаква дъска тук, има букви и цифри върху нея. Ако някой знае какво е това, нека ми каже долу в коментарите. Никога не съм виждал нещо подобно. Мирише ужасно. Да. Имаме също, не знам какво е това, една купчина тухли и... лигаво е. Какво е това? Това е лайно. Мисля, че е лайно. Какво? Ние сме в канализация. Да, прав си. Не трябва да пипам случайни кафяви неща. Виж това. Тук има и куршум. Това е доста яко. Това е неизстрелян куршум за пушка. Не съм сигурен какво прави тук долу, но е доста яко. Просто съм изключително объркан каква е целта на всичко това тук долу. Ако някой от вас сглобява картина, която аз пропускам, кажете ми долу в коментарите. Защото просто не разбирам. Какво е това нещо? Имам предвид, всичко това ми се струва супер демонично, но буквално не мога да си тръгна. Така че, нека продължим да вървим и да видим какво още има тук долу. Вау! Това нож ли е? Има 2 ножа. Боже, те изглеждат толкова страшно. Човече, тези трябва да са сатанийски. Виж тези острията. Имат прилепи по тях. Сигурен съм, че и двата са еднакви. Те са просто по-малки версии един на друг. Това е лудост. Няма да лъжа, наистина искам да ги запазя. Имам предвид, стига тези да не са били използвани за човешки жертвоприношения, бих ги запазил. Изглеждат толкова готино. Знаеш ли, не съм много далеч от този странен олтар. Чудя се дали тези не са били там и са се спуснали надолу. Не знам, но все пак е много интересно. Страшно, но интересно. Хора, какво е това? Това фенер ли е? Мисля, че е. Това е като стар фенер, закачен на стената. Това нещо е древно и също така не е точно това, което очаквах да намеря в средата на канализацията. Няма да ви лъжа, хора. Колкото повече мисля за това, толкова по-страшно става. Помислете. Какво произвеждат фенерите? Светлина. Кой използва светлина? Хората. Къде сме? В тунел, където хората не трябва да бъдат. Разбирате ли на къде бия? Може да има хора тук долу. Това до някъде доказва, че има хора тук. Добре, ще го закачим точно там отзад. Исках да кажа, че ще го оставим точно там. След няколко часа, безкрайно обикаляне и с огромните тунели, се озовах в голяма стая с тухлени стени, която никога не бях виждал преди. И не подозирах, че тази камера ще съдържа едни от най-лудите неща, които ще намеря днес. Момчета, ползим в този тунел вече около 60 метра и мисля, че виждам изход. Може би води към по-голяма стая. Чува се като течаща вода, така че мисля, че изходът е тук горе.
Ако успея да се напъна още малко, почти сме там, момчета. Чупя си всичките кости. Има камера. Боже, огромна е. Това е като масивен отвор. Има толкова много врати. Толкова е студено. Боже мой. Вау. Боже мой. Дори не забелязах това. Вау. Има нещо като ултар. Какво? Какво е това? Изглежда като голям мебел в средата на канала. Виж пантите. Мисля, че това е кутия. Голяма кутия или съндък. Толкова е тежък. Хайде. Хей, какво е това златистото нещо, което стърчи? Дори не го забелязах. Чакай, какво? Това е страхотен въпрос. Какво по дяволите е това? Никога не съм виждал нещо подобно преди. Почакай, нека просто... Хайде. Да, това е нож. Момчета, вижте това. Това е острие като ритуален кинжал. И то се забива в някакво вещерско нещо, което е като диаграма и ултар. Не знам какво е това. Добре, просто ще ги оставим тук. И искам да разгледам тази кутия малко по-подробно, защото може да има нещо лудо вътре. Имам предвид, като си има предвид всичко лудо, което намерихме тук днес, кой знае какво може да има в тази кутия. Ох, току-що ритнах нещо. Какво? Току-що ритнах това с крака си. Видяхте ли го? Мисля, че беше нож. Чакай, къде отиде? Това е нож. Чакай. Къде отиде? Къде отиде? Къде отиде? Боже мой, момчета, това не е нож. Това е меч. Цял меч. Братле, това е лудост. Това е като истински меч. Мисля, че е в ножница. Можем ли, трябва ли да го отключим или просто можем да... Видяхте ли това, момчета? О, Боже мой! Няма начин. И е остър също. Това е истинско. Това е на 100% истински меч. Виж това нещо. На колко години мислиш, че е? Изглежда древен. Това може да е от 1700 и нещо или 1800 и нещо. И това е истински меч, момчета. Това не е играчка. Това е истински рицарски меч. Или нещо такова. Това вероятно е било тук по-дълго от тази кутия. Виж колко е ръждясало острието. Човече, на 100% го взимам у дома. Това е толкова яко. Но нека оставим това и да разгледаме тази кутия малко повече, защото все още не сме я отворили. Да видим дали мога да я вдигна. Боже мой, толкова е тежка. Не, едва мога да помръдна това нещо, хора. Добре, може би сме малко прекалено шумни. Не искам да ме забележат тук долу. Хайде. Боже, смачква ми кръка. Това нещо сигурно тежи около 180 кг и всичко беше върху крака ми. Боже, боли ужасно. Не мисля, че виждам нещо вътре. Можем ли да опитаме да го отворим? Мисля, че това е закопчалката. Как се прави това? Трябва ли да го завъртя? Имаме едно. Мисля, че вече е отключено. Може да е отворено, момчета. Не знам. Да видим. Можем ли да вдигнем капака? Успяхме. Моментът на истината. Ще видим какво има вътре в ритуална кутия в средата на канализацията. Вижте всички тези неща тук. Хей, погледнете капака на кутията. Боже, прав си. Има някакви символи нарисувани върху него. Това е зловещо, хора. Чудя се какво пише там. Има просто едно Т, едно В с линия през него, удивителен знак, един Уолдо и тук пише лека нощ. ГН. Добре, ако някой има представа какво всъщност означават тези символи, нека ми каже долу в коментарите, защото това е доста странно. Вижте всички тези неща тук. О, Боже! Това си е направо бижута. Това е купища шибани бижута. Хора, това може да е най-много бижута, които някога съм намирал, докато изследвам. Не мисля, че някой от тях е особено скъпо, но все пак е яко. Вижте това. Има едно малко шишенце с, не знам, хапчета ли са? Мисля, че са скъпоценни камъни. Това е малко шишенце с скъпоценни камъни. О, мамка му! Човече, нещо току-що ме ухапа или ме ощипа или нещо такова. О, по дяволите това боли. Има ли нещо живо тук? Добре ме хвана. Каквото и да беше. Хвана виновника. Виж, има рак тук. Как се озова тук, приятелю? Човече, ти не ти е мястото тук. Чакай, Боже мой. Ела тук. Това боли ужасно много. Наистина не искам да ме ощипе пак. Дръж се далеч от съкровището ми, братле. Хванах го. Хванах го. Хванах го. Вижте това нещо. Боже, хора, това е истински рак. И е огромен. Добре, ще те пуснем малкия. Хайде,
Обратно в канализацията. Хора, има толкова много неща тук. Какво е това? Това салфетка ли е? Не, това е някаква магиосническа работа. Това е нещо ритуално. Ето там. Добре, ще те оставим точно там. Какво още има тук? Я виж това. Това е доста яко. Чудя се дали е направено от злато. Изглежда като малка, не знам, чаша или нещо такова. Отвори се. Какво е това? Има куп неща тук. Изглежда като куп листа или водорасли или нещо такова. Мирише доста добре. Отново ще предположа, че това има нещо общо с някакъв култов ритуал. Така че ще го оставя точно тук. Момчета, вижте всички тези шишенца. Има около 20 от тях тук и всички са пълни с скъпоценни камъни. Добре, нека отворим едно от тези неща и да видим какво има вътре. Изглежда пише лилав кварц. Богати сме, момчета. Вижте това. Имам шепа скъпоценни камъни точно тук. Ако някой знае колко струва това, нека ми каже долу в коментарите, защото мисля, че може да съм милионер. Това тук може да струва $1000, хора. Значи аз ще получа малко това, нали? Малко от какво? Малко това, съкровището. Какво съкровище? Няма съкровище. Никога не е имало съкровище. За какво говориш? Значи наистина няма да ми дадеш нищо от това? От какво? Няма нищо тук, човече. Празно е. За какво говориш? Боже... Човече, понякога си направо откачаш. Колкото и да е неприятно, че този съндък е празен, готов съм да продължа и да видя какво още има тук долу. Тази вода е толкова дълбока и тъмна. Кой знае какво още може да има тук? Да, продължи да търся съкровища. Но ставаше ясно, че съм намерил всичко, което можех да открия в тази област. Което означава, че е време да се опитам да се върна обратно на повърхността. Почакай. Беше ли този тунел? Или беше откъдето дойдохме? Добре, може би съм се изгубил, хора. Чакайте, мисля, че е този тунел. Дали изобщо сме в правилния тунел в момента? Това може би. Определено. Вероятно е правилният тунел. Боже, ето го. Ето изхода. Да, дневна светлина. Да, най-накрая излязохме. Взехме куп съкровища и дори не бяхме пожертвани от някакъв култ. Това е невероятно. Днешното приключение беше абсолютно лудо. И мисля, че спокойно можем да кажем, че наистина може да има култ там. Не забравяйте да харесате и да се абонирате. А ако имате някакви луди места, които искате да изследвам, кажете ми долу в коментарите, защото ги чета всичките. До тогава ще се видим в следващото видео.